В Модерно днес ще видите коя е най-добрата българска танцорка, владетелка на изкуството на ориенталския танц и какви тънкости за упражнения вкъщи ще ни покаже тя. Здравейте! И след рекламите в Модерно. За да ни разкаже повече за източните обичаи и танци сме поканили Ивелина Папазова. Ева, най-добрата си за мене. И наистина, къде си се учила толкова добре да танцуваш? Основно в Италия. Беше началото, 96-та година, но 2000-та година пътувам из чужбина, най-вече в Египет. Да, ти познаваш източната култура. Естествено. Каква е философията на тези танци? Защото те за нас са различни, за нас са много неразбираеми. Обаче всяко движение има своето послание. Аз мисля, че публиката го разбра. Прекрасно разбра. Аз искам да разбера какво е, когато се потанц. Така взимаш, чакай, че ми се цепва цепката. Да. Какво събираш отдолу или се покланяш всъщност пред мъжа, пред който танцуваш? Не, защо пред мъжа? Откъде да знам? Много често той не е ли този танц е от жени за жени. Не, в арабския свят не е така. Много са палави тия в арабския свят. Много са палави. Какво харесваш и какво не харесваш в източната култура? Днес говорим за моногамията и за полигамията. Ние в България, за нас е абсурдно да приемем, че един мъж може да живее с няколко жени. Там обаче хората израстват с тази мисъл и с тази нагласа. И това не е вярно. Така ли? Не. Аз работя с много араби и сме говорили по тази тема. В смисъл, да, те могат да имат до 4 жени, но трябва да осигурят 4-те по един и същи начин. Да. Да обичат 4-те по един и същи начин. Това изискване е, че ти не можеш да обичаш. Ти децата си ги обичаме по различен начин, камо ли съпругите. Трябва да даде абсолютно същото внимание, за да не е в грях. Нещо, което е абсолютно невъзможно. Да, ясно. Вени, умееш ли ги тия танци? Спомням си в Dancing Stars, какви работи въртеше. Горе-долу, да, но аз започнах, като започнах да се уча, аз се учих в Египет, Шарм Шейх. Така ли? Ела ми да покажем нещо. Погледни, ти между другото изглеждаш фантастично. Какво направи, бе? Какво направи ти? Танцуваме! Шегувам се. Да. И я покажи ми нещо, моля. Къде си стига аз от другата страна, за да... Ти ли? Не мога с тия топки. Айде и ти с цепката. Да. Първото нещо може да работим с ръцете. Не, дай с дупе. С дупе, естествено. Вибрация, едно от най-впечатляващите движения. Да. Приклякам лекичко и започвам свивайки повече едното коляно или другото, като движението е вертикално. Ах ти! Да бързо! Невероятна си. Според мен никакъв шанс няма това да го научиме. Не, вярно. Да. Ето моите момичета. Ти ги обучаваш тях? Да. Кои култури допускат полигамията, както и защо, предстои да разберем в следващото видео.